Здравейте, дами и господа, ladies and gentlemen! Ето ме отново пред вас, заставам аз. Направо започваме. Питах ви дали съм инфлуенсър, ето тук го закачих. Гласувахте с тези проценти над 90%. Казвате, че съм ромски инфлуенсър, цигански инфлуенсър. И защото аз се чудех какъв съм, какво съдържание предлагам и вие ме определихте като инфлуенсър. Ромски инфлуенсър такъв. Благодаря за което. Това включване го правя, защото измина една година от Романо сериали. Една година измина от първият клип Романо сериали, в който така се нашумя доста и ме разпознават вече хората. И това е клипчето сега. Сега искам да ви пусна клипчето, с което всичко тръгна на майтап и на шега. Изгледайте го, ето го. Ух, молам вече как е чинендер. Пите само магемо животос. Само готвина в тайшетина в Андре. Това беше част от първият клип, който го пуснах и то не беше въобще насочен за TikTok или за която и да е платформа. Пуснах го просто на шега и на майтап и то стана мармалат, пълен мармалат. Както и да е. Много ми задавахте въпросите и това са повече от тинейджери, батко, как може да стана и аз като тебе известен, разпознаваем. Истината е, че не знам и аз как стана това нещо. Може би просто не трябва да го искаш. Да, точно така. Може да прозвучи малко така нестандартно, но не трябва да го искаш това нещо, защото когато искаш нещо прекалено, то бяга от тебе и се отдалечава така. Аз вече повече от 6-7 години се борех, нали, да бъда разпознаваем в следите на YouTube. Въобще не мислех за TikTok, че така ще станат нещата. И във Facebook също така много избухнаха нещата. Но се радвам и за това, което стана точно в този период, който мислях да приключа всичко, да е кеш-аут, ти търпаш тока, щепселите и дърпай на друга страна. Точно тогава избухнаха видеята и ме направиха разпознаваем в цяла България, не само в България, навсякъде из цяла Европа. Като излизам даже в Турция, вече ме разпознават. Да, мога да го кажа вече с самочувствие, наистина ме разпознават хората. Доста и то благодарение на вас, хората. И продължаваме напред. Много, което искам да ви кажа, продължаваме да работиме, не спираме. В момента сезона е по-така малко, но се потиме Патингиова скандас, направо ужас. Тето при Нижеги не може да се снима, загреват камери, мамери, знаете как са нещата. Ще изчакаме малко и на есен ще пускаме, вече ще има избухвация. ТМРЛ, ще им правим пак ТМРЛ. И така, хора, но не се предаваме, натискаме. Вложих всичко, което имах в техника и се бориме, нали, за заснемането на филма. За тези, които искат да знаят, нали, те, които не искат, тях не ги засяга. Бориме се за филма, сценария го пиша, още не сме започнали да го заснемаме. Имаше доста така хора, които се опитаха да се присънчат към мен от тази гледна точка, че ще помагат с нещо, но така или иначе нищо не се случи. Аз не разчитам на никой, освен на онзи отгоре, на себе си. На друг никой не разчитам и с Божията помощ се надявам да го заснема някога този филм. Сценария е в мен, написан вече, знаят се репликите на актьорите, които ще участват. И така, затова направих това включване. Благодаря ви и на всички за търпението и очаквайте съвсем скоро да има нещо